Дописима. Всичко за вашето самочувствие и перфектен вид. Модерни технологии, професионализъм и специално отношение. Дописима. Вашето място за здраве и красота. Доктор Виджай, откриваме ви тук в студио Дописима, където преглеждате пациенти. Вие сте специалист по аюрведа и панчакарма. Разкажете ни повече за това и как помагате на пациентите. Благодарен съм за това, че съм в Дописима и съм благодарен също за това, че мога да помагам на хората, които идват вече 3 пъти в този център. Аюрведа и панчакарма са древни науки, древни индийски науки от 5000 години назад и са науки, които се занимават с билки и са насочени към билкови, към растения, които са от билков произход. Panchakarma is a detox program. Панчакарма е детоксикираща програма, защото още в древни времена хората са разбрали, че тялото поема токсини, които трябва да бъдат изхвърлени, и панчакарма е процедура точно за това, за детоксикиране и изчистване на тялото от токсините. Our body gets some toxins get accumulated in the body. So after a long study, they evolved a technique how to clean the body. Техниката на панчакарма се състои от 5 главни процедури, които всъщност са полезни за всеки човек, защото тези 5 техники изчистват тялото и помагат за по-добър, по-балансиран начин на живот. Because the purpose of Ayurveda is to Аюрведата има 2 цели. Първата цел е да поддържа и да подобрява начина на живот на човек, а втората е, когато си болен, да се опита да излекува съответното заболяване. So Panchakarma proves and covers both the purposes. If anybody... Панчакарма има 3 доши, вата, пита, кафа, които ако са в небалансирани, тогава идва момента на заболяването. So in the modern science there are many factors. Модерната медицина е на мнение, че ние се разболяваме от различни видове бактерии или от различни вируси, а докато аюрведа смята, че ние създаваме средата да дойде тази бактерия или този вирус и да расте или да се развива. Когато вата, пита и кафа са в добър баланс, следователно нито вирус, нито бактерии, нито гъби могат да засегнат тялото, и за това трябва да се поддържа баланс между тези 3 елемента. Физическите доши са вата, пита, кафа, които те са за здравословното състояние, за физическото състояние на човек. Докато има и ментални, които те също могат да бъдат небалансирани и също да допринесат за заболяване на човека. So Ayurveda deals with the both faculty. Аюрведата и нейната цел е всъщност да има хармония и баланс между физическия и психическия, физическото и психическото състояние, което допринася човек да бъде здрав и да живее до 100 години. Can enjoy the whole life up to the 100 years. Как протича един преглед при вас и как установявате здравословното състояние на човек? Основната диагностика е пулса, измерването на пулса, но не само това, е и разговор с самия човек, с пациента, защото за мен главното е да разбера също и как той се чувства, както аюрведата казва, че не е само пулса, а трябва просто да се знае и психичното и здравословното състояние на човек в момента. Although I respect all the modern diagnostic Аз уважавам традиционната медицина и много често ми се случва да пратя пациентите си за кръвни изследвания или някакви други изследвания и съм абсолютно съгласен, че тя трябва да съществува. Въпросът е, че аз търся корена на заболяването и корена на проблема и винаги се опитвам да погледна малко по-надълбоко и малко по-напред или назад в
живота на човек, за да разбера какво всъщност се е случило, за да се стигне до тук. Because this is one very important thing which Това, I което have. съм разбрал от опита си, че всичко идва от мозъка, т.е. от високия център. Той пуска съобщения на микрониво до клетките и де-факто мозъка контролира всичко, което се случва в човешкото тяло. Той е като вселената на тялото. Pass the message, it goes to the different departments. Казвате ни, че мислите са тези, които ни разболяват. That plays a very important role to Мислите са много важно нещо, да, защото всъщност те влияят върху ДНК-то ви, върху гените, върху клетките и каквито съобщения им изпращате от високия център, от мозъка, те го получават и всъщност то се случва. So, if you have a tendency to accumulate, Например, когато човек и клетките му са насочени за акумулиране, приемане и те започват да приемат и всъщност не изхвърлят, тогава в един момент трябва да знаете, че клетките просто ще правят само тази функция приемане и няма да могат да контролират изхвърлянето на токсини от тялото. likewise, if you have a tendency to И в същото време, ако сте през цялото време раздразнен, ако постоянно имате проблеми, искате все да се борите, също това ще се отрази на клетките, които през цялото време ще бъдат раздразнени и всъщност няма да функционират нормално. just one very simple example I will give you. The И definition ще of дам един малък пример. Ракови клетки. Как се дефинира раковата клетка? Като ненормална и неконтролирана растеж на клетката. normal production of a cell is known as a cancer cell. Now, if you start doing Ако разберете какви са главните проблеми на човека, това са неправилни въздействия и свръхактивност или пасивност. uncontrolled activities, След време клетките просто реагират. Ако сте ги тренирали да акумулират и да приемат или да изхвърлят, те ще правят точно това. Затова това, което се опитвам и главната ми цел с пациентите им, да им създам самоувереност и воля да бъдат самоуверени, че могат да се преборят с заболяването и че могат да продължат напред. След като имаме тази самоувереност, тогава на 60% проблемът е решен. Намирате ли сходство при заболяванията тук при българите? Можем ли да ги сравним с индийците? Вие пътувате по целия свят. from my side, if you ask, I will say that the autoimmune disease Повечето хора тук имат автоимунни заболявания или имат проблеми с защита на имунната система. И не знам дали те идват, защото просто аз мога да помогна и затова повечето от тях са така, но това, което ми прави впечатление е, че повечето заболявания идват от имунната система в България. Но българите трябва да се обърнат и към билките, защото билките в България са първо много, второ са много ценни. И психически човек, когато е подготвен и разбира, тогава той също се обръща към мен, защото вече е готов да приема билки. Единствено чрез билките ли успявате да излекувате пациентите или е необходимо и друго лечение? I do them some practice. С билките също помагам и с упражнения за дишане, както и медитация, като повечето хора не знаят, че имат тази сила вътре в себе си да си помагат и да регулират и балансират тялото си с упражнения за дишане. И аз точно това им показвам, с което могат да помогнат и на себе си. Other than these, we have a therapist. Освен това, аз водя винаги със себе си едински терапевт, с който се занимава с масажи и различни процедури, които са от Индия и които също допринасят за здравето на пациентите. Можете ли да ни покажете как да дишаме правилно, така че да сме здрави? Well, all the breathing technique. Всички упражнения са много интересни, но според мен трудни. Затова ще ви покажа едно, което изглежда много просто, но е много важно за балансиране на тялото. Значи трябва да седнете в удобна позиция, като ако искате може да си кръстосите краката, като винаги гръбначният стълб трябва да е изправен. Лявата ръка правите гейн мудра, с другата ръка
Притискате носа, като отляво се вдишва, вдясно се издишва, вдясно се вдишва, ляво се издишва. Винаги се започва отляво и винаги се завършва с ляво, като си затваряте очите и се опитвате да визуализирате третото око. This is the way. Това упражнението винаги трябва да започвате отляво и да свършвате с ляво и никога не трябва да задържате въздуха. Колко време трябва да практикуваме това дишане? Everyone should do this practice at least 5 minutes in the morning. Всеки човек трябва да го прави сутрин и вечер между 5 и 10 минути, защото това е баланс между лявата и дясната част на тялото и може да се прави по няколко пъти на ден, дори за 1 минута. Когато седите в офиса, вие може да сте нервен, може да сте притеснен, може да крещите на хората и имате нужда от спокойствие. Обаче как да постигнете това спокойствие? С това упражнение, което е изключително лесно, може да постигнете абсолютен баланс, да се успокоите и лявата и дясната част на тялото да бъдат абсолютно спокойни. Като винаги трябва да знаете, че и лошото има значение в живота, има еднаква важност, както доброто. Има негативно, затова има и положително, има бяло и затова има черно. Има още много други техники и медитации, но те са много по-сложни, а и зависи от човека, защото идват хора, които са чели, са много подготвени и са готови за тези упражнения и за медитация. Има хора, които идват абсолютно на нулево ниво, не са подготвени и всъщност аз трябва да ги подготвя за тези неща. Понеже казахте, че процедурите наравно с дихателните практики са от изключителна важност, каква е процедурата, която ще ни покажете? Повечето процедури са много интересни, но аз искам да ви покажа една, защото всъщност тя е важна с това, че всяка процедура завършва с нея, а именно парна баня, която е в нещо като дървена бъчва. И това е доста интересно, защото всъщност тя е главното нещо, с което хората могат да го ползват с цел детоксикиране, с цел да махнат корена на проблема си и да бъдат изчистени като организъм. Other than this, Едното нещо, което забравих и пропуснах да кажа е всъщност, че правя препоръки за храненето, защото храната е много важно нещо и както казваме в Индия, храната дава храна на мозъка. Следователно, от тази гледна точка е много важно да се спомене, че трябва да се наблегне на начина и какво всъщност се храним. По време на консултацията ние изготвяме диета, която я даваме на момента. Кои са храните, които ни разболяват, които трябва да изключим от менюто си? По принцип има общи неща, които мога да кажа, че трябва да бъдат избягвани, но по принцип за всеки човек е специфично какво трябва да избягва, какво трябва да приема. Но главните неща са: никога не трябва да се взима мляко с сол или въобще микс между мляко и сол, както и след като се яде риба, да се яде мляко, да се пие мляко. Като цяло, това, което трябва българите да не се хранят вечер, е киселото мляко, както и таратор или подготовка на салати, които са също с кисело мляко, тъй като нашия организъм работи последния начин. Ние сме като слънчогледа, клетките ни са отворени през деня, когато има слънце, и се затварят вечер, когато има залез. Следователно, не трябва да се взима големи количества, нещо, което е студено и нещо, което е сурово, също примерно сурови зеленчуци. Всичко това трябва да бъде селектирано и трябва да бъде балансирано спрямо тялото на човека. Това, което забелязвам при българите, е, че всъщност те не закусват, не обядват, а вечерят и се наслаждават на вечерята, сякаш това е
главното ядене за деня, а всъщност трябва да се набляга на закуската и най-вече закуската трябва да е толкова обилна, защото ако човек няма време през деня за обяд, трябва да има достатъчно хранителни вещества в тялото си до вечерта. Вечерята трябва да бъде като за беден човек, възможно най-лека, възможно малка като количество и това, което ми е като послание към моите приятели в България, опитайте се да закусвате колкото се може по-добре сутрин. Доктор Виджай, аз ви благодаря за това, че ни разказахте повече за вашата дейност. Доктор Виджай, I thank you very much for the activity that you are. You are welcome. Дописима. Всичко за вашето самочувствие и перфектен вид. Модерни технологии, професионализъм и специално отношение. Дописима. Вашето място за здраве и красота. С още любопитни теми продължаваме след минутка. Останете с нас. Във всеки следобед с Криси ще видите още как да събудим силата в себе си, можем ли да се научим да действаме вместо да слушаме и как да намерим нова среда с по-висок стандарт. Не човекът Юли Тонкин за новото начало и за най-голямото събитие за личностно развитие в България. Рапърът Искрен Тончев Искрата издаде първия си солов сингъл под крилото на Графа. Музикантът с много таланти, сред които битбокс, саксофон и флейта, представя дебютното си парче много добре в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата фейсбук страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.